здравейте, аз съм Apolonix, вие гледате Medieval 2 Total и това ще бъде битка 2 срещу 2. И както вече сте видели, аз играя с руснаците, нашите верни съюзници. Моят съюзник ще бъде с училищата и играчите, срещу които се изправяме, са Монголия и Полша. И време да започнем битката. Като за начало тук Полша е поставил един полк кавалерия. Може би е било умишлено, тъй като сигурно се е опитал да развали формацията на войската ни. За момент аз помислих, че той ще направи чардж и затова си развалих едната част от хората, т.е. един полк прати. Но не беше нужно и той праща още един полк от своите стрелци. Като защита просто слагам един полк от моите бойци, просто да пазят там, тъй като не знам какво е намислил моят опонент. През това време монголците просто чакат и училищата идват към мен. Доста умна идея, тъй като бяха доста далеч от битката и се опасявах, че ще има да се бие на два фронта и срещу две войски. Тук опонента ми си пренарежда войската, тъй като вече знае къде се намирам. Като цяло мисля да започна кампания с руснаците, тъй като руснаците са доста интересни за игра и мисля да ги различа да изиграя на кампания, но това ще се случи сигурно по-нататък. Като цяло в Medieval 2 Total най-често играчите обичат да ползват слонове. И тъй като беше позволено максимум 2 полка, естествено опонента ми реши да се възползва и да се вземе. Тук Полша наруши малко правилата, тъй като взе доста полка и кавалерия, 1, 2, 3, 4, 5 полка кавалерия, от които 3 бяха бойци, а другите 2 полка бяха стрелци. Правилата си беше ясно да се използват само максимално 3 полка кавалерия, независимо дали са бойци или стрелци. Но както и да е. Тук опонентът вече се налига стрелците, а Монголия идва на помощ. Ясно решават да атакуват заедно от една страна. Според мен не е добра идея, не беше добра идея Монголия да слиза долу, тъй като доста по-трудно ще успее да свързи хората с моите хора. Доста по-трудно ще е за тях, тъй като те са на един наклон и до известна степен аз имам предимство пред тях, както по стрелба, така и по близък бой. Монголия също решава да се присъедини и да ми помогне в тази битка. Негова беше задачата да разсейва слоновете, докато аз нападам Полша.
става едно масово клане, тъй като са в доста неизгодна позиция неговите стрелци. Но какво да се прави? Всеки момент ще пусна хората си на бой, тъй като опонента ми е в доста неизгодна позиция. Не знам той дали го е забелязал вече. Но все още има някакъв шанс за превъзходство. Тук Монголия се опитва да изкачи този хълм и да има някакво превъзходство. Но мочурищата видяха каква е целта на монголците и ще влязат в атака. Според мен беше доста лоша идея да изостави така стрелците си. Тук това са тук и моите стрелци, но си помислих, че той ще отбранява нашите стрелци, тъй като играе доста важна роля. Тук вече съм пратил 4 полка моите бойци. Вече да се бият. Те имат доста добро превъзходство точно на този хълм, тази планина. Както винаги тук спазя своите резерви. Ще ги пусна чак накрая. Като за начало аз помислих, че тук ще успея лесно да ги победя, но по-нататък се вижда, че не е чак толкова лесно, колко си мислят. Тук с моите стрелци просто ги стрелваме. Става едно масово клане. Тук са неговите 3 полка на монголците с стрелци. Не знам защо реши да ги поставя точно тук. Явно вземат някакво стратегическо значение в тази битка. Явно неговия план се получава, тъй като вече моите 2 полка лица избягат. И тук той взема доста голямо превъзходство. Но дали ще се възползва от това, ще разберем. Според мен той просто не вижда тези 5 полкове, които гонят хората ми, които просто вече бягат. Ще да е доста добре за него просто да вземе всички тези полкове и да ги прати в по-голямо меле. Ето тук почвам да изпълня своите последни резерви. Монголците от друга страна просто не са решили да се включат в тази битка като цяло. Те са взели повече стрелци и повече конници, колкото пехотинци. И той се опитва да забави слоновете, тъй като ако опонентът ми реши да ги използва в голямото меле, което се състои тук, е доста зле за нас. Тук се пази един полк бойци, които да ги пратя в крайен случай. Тъй като не виждам, тъй като няма смисъл да ги пращам тук. Аз съм го обградил на почти 90 хаоса. Те полка на монголците атакуват моите стрелци, но
вече не са от чак толкова голямо значение стрелците ми. И те вече се свършиха работата. Избиха кавалерията на Полша още в началото. Естествено контратака от страна на чудищата. И след тази контратака монголците просто започнаха да бягат. Тук още усилено се бият руснаците. И Полша праща кавалерията си като подкрепление. В тази част той праща 3 полка от своите копеносци като подкрепление. От друга страна доста ме е притиснал като цяло, защото той сега може да смачка, тъй като ме напада отгоре. Доста интересно се положение, че аз го нападам отгоре, а сега ще трябва да се бия от долната страна и за мен натиска вече ще е по-голям. Но така се налага. Тук не се сети просто да използвам кавалерията си, но ето ще се сетих и изпращам подкрепление. Отговор за един клъвчач. Както се вижда, почти ги победихме вече. И им стана такова. Голямото нелеко ще свърши. Армията на монголците вече се разпръсна. Избихме генерала. Тук един хубав чардж в моя страна, тъй като те бягат вече. Просто решавам да мина през тях, за да взема повече убийства. Изглежда да прави за този минут, но минута ми гледа да се възползва, да направи един хубав чардж. Но би трябвало моите хора да издържат, тъй като морално са по-силни, както тук моите стрелци още стрелват това, което е останало от врагът ми. Тук мисля малко да превъртя, тъй като 5 минути поне се чудихме защо битката не е приключила, тъй като трябваше всичко вече да избягало. Но ето защо не успяхме да приключим войната. Тук е останал един миниатюрен полк от монголците. Стрелците на чудищата просто го стрелват. Силно той да стигне до тях. Да, вече ще се избягаме. Цяло доста добра битка беше това. Просто се зарадвах, че победих, тъй като си мислех, че опонентите имаха доста добър шанс да ни унищожат. Битката все още не бе приключила, тъй като все още търсихме причината за това, защо не сме приключили
играта. Даже аз дори не мога да намеря кой полк ми е избягал, тъй като играта не може да приключи, ако колко опонентите или нашите не са избягали или не са предали. Но като цяло беше добра игра. Следващия ми клип сигурно ще бъде как играя кампания, но както ви казах, все още не е напълно сигурно. И е генерала на да приключи. Както виждате, аз съм направил най-много убийства, макар че съм загубил доста хора, успяхме да спечелим. Доста добра игра беше това за нас. Дано съм ви бил от полза.